Така, хора, това ще бъде клипа PvP срещу бившия ми приятел. Ако искате да видите някакъв екшен, сега трябва да изгледате този клип до края. Как ще го разцепа този? На 500 му казвам ви, хора. То колко много ме е ядосвал през тия години. Мали мъртъв си. Така, хора, ще изкоча на PvP на да има работа. И свършвам с този клип. Кога ще дадем работа? ПВП. Трябва да движиш лазера непрекъснато. Вадиш тумора клетка по клетка, както тупаш прахо килима. Без да изгоря килима. То се нищо. Когато го използваме при хърна, ще бъде на зрителния и нерв. Вместо да връщаме зрение, ще попречим да ослепеем. И тук казахте го. Какво? Да върнем зрение. Не настоява, знае се. Нямаше да го кажете, ако не можете. Нямаше да го кажете. Туморът е навсякъде. Невъзможно. Не знам, че беше лови. Защо не спряхте? Защо Знаете, са големи. да подобря техника? Трябва да спрете. Защо? Не изпитвате ли никакъв вина? За какво? Че използвате този мил човек, превръщате го. Хора, снимам клип. Видяхте ли? Снимах Мосада. Изпитваш вина, защото мислиш за себе си. Това няма нищо. Аре, то с какво да намерил? Беше последната му надежда. Знаеше, че шансът е малък. Мисля, какво ще му кажа, когато разбера, че вече няма надежда. И ти трябва да мислиш за това, а не за вината си. Свали лампите, усили. Хайде, започвай. Трябва да използваме електричество заради на 20. Умри, Зареден. Пази се. Боже, отново Аре, сърцето й това. донесе много днес. Рани ли се я и роди?